Защо страдаме? Защо боледуваме? Защо сме бедни, нещастни, самотни, ни върви? Да, може да има много причини в един човешки живот за това да се случва. Но глобалната причина, поне според мен е така, защото не сме на пътя си. Не сме на своя жизнен път. Не сме в своята енергия. Бягаме в чужда пътека. Не живеем живота си. Не живеем сърцето си. Не живеем мечтите си. Живеем нечи чужд живот. Сякаш сме роботи. Ей така, на автопилот, по инерция. Мислим си, че не заслужаваме. Мислим си, че не можем. Но да, точно така ни е втълпено. От родители, от общество, от приятели. А дали е така? Ти задавал ли си тези въпроси? Кой си ти? Какво заслужаваш? Какво можеш? Какъв е твой път? Задавал ли си тези въпроси? И ако не, започни още днес и намери отговора.